толкова много години борба за правата на жените и за това да докажем, че сме умни. Ема чули какви са и мечтите? Имаше един филм, в какво се превръщат в мечтите? Успех във всички мечти. Сега за още една интернет сензация. Да, Атанаска Тушева, която е с нов имидж, нова песен и нов продуцент. 23-годишното момиче от Павликени нашумя миналата година покрай скандалните клипчета, които си правеше в домашни условия. Как се промени живота и от тогава? Нека да видим. Днес ще играя другата жена, нямаш право на моята душа, но губиш ме, разбираш ли това? Миличък, Азис се е доказал много преди теб и има много повече почитатели. Днес 23-годишната Атанаска Тушева се опитва да забрави скандалните интернет клипчета и признава, че не се гордее с тях. От няколко месеца тя изпълнява песни, чието текстове пише сама. Вече нося артистичния псевдоним Аксиния. Направих го, защото преди наистина доста се поизложих така с онези клипове. Искам просто като напишат в интернет Атанаска Тушева да не ми се появяват ония пиянски клипчета, а като напишат Аксиния да се появяват само песните ми. Последната й песен се казва "Чупи". Отскоро има и клип, който жени популярност в интернет. Атанаска е посветила текста на мъж, който преди време не отговорил на чувствата й. Категорична е, че не би направила балада, защото стилът й е динамичен. Чупи, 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 чупи. Върху тази песен отново е работила сама. Разбира се, в един по-широк смисъл на понятието. Честно да ти кажа, намерих я в интернет инструментала. Тя е на известна сръбска певица, доколкото разбрах. Взех инструментала за мене, хареса ми, сама си написах текста. Един мой приятел ми направи песента, за да стане много добра. Ма това като си я взела от сръбска изпълнителка, не е ли кражба? Всички крадем. Аксиния вече е успяла да сбъдне една от мечтите си. Има продуцент, който тук нататък ще се грижи за кариерата й. Искам страшно много да му благодаря. Той ще ми прави инструменталите, текстовете, клиповете, абсолютно всичко. Признава, че често търси съвети на свои колеги от поп-фолк сцената, на които се възхищава. Късно да излизаш и да не се прибираш, че сме заедно, да не коментираш, да не ме разпитваш и да не питаш как, но да повтаряш пак и пак и пак, да ми отговаряш и да не се лигавиш, шах и мат да можеш да направиш, кажа ли ти тръгвай с мене да вървиш, кажа ли ти стой до стената да стоиш. Все още обаче не се е срещнала със своят идол Азис. Той ми писа ми, не сме се виждали, ангажиране. Все пак е заед, има концерти, участия, знаеш как е. Имам си, любими изпълнители. В смисъл, приятели сме, в приятелски отношения сме. С Галин съм си писала, също така и с Джамайката. Харесвана от едни и отричана от други, новата звезда Аксиния се зарича да покори поп-фолк сцената и сърцата на феновете. Сигурна е, че един ден ще прослави и родният Павликени. Ало, лудата, стига си спала, айде ставай и среща в мола. Той е моя с цяло свят, се натиска, никаква любов. Предпочитам кинти да ми плачеш, за оня ли мухлю, кой ти плаче, че буклука си хвърля. Абе, права си, много му здраве, чу играта с теб, ще му разкажем, пием по едно с теб любов.